През 2021 година Visa е преместила 10,4 трилиона долара във вид на разплащания, а Ethereum е преместил 11,6 трилиона. Значи видяхме биткоин 12 трилиона, Ethereum 11,6 трилиона. Ethereum е основан преди 7 години, биткоин е основан преди 13 години. Visa преди 64 години. Представете ли се? Тия две разплащателни мрежи колко бързо настигнаха и задминаха Visa, компания 64 години. Хората не са bullish enough, хората не разбират на къде духа вятъра. Вятъра духа толкова силно и те въпреки това не могат да осъзнаят на къде духа вятъра.